Контратака на червено-черните. Няма за сада при това изведещо подаване. Отличен шанс за железничарите да поведат в резултата. Топката е изчистена с шпагат. Това беше прекрасна възможност. Удар, хубава идея. Пас към Базил де Карвалио, който отправи мигновено удар. Ще играе сам точно така. Вече в наказателното поле има ли дуспа? Да. Срещу бързите Родригеси. Де Карвалио още веднъж добре си поведе топката. При набрал скорост футболиста дуспа, Базил де Карвалио застава зад топката и Левски повежда на Локомотив София в 18-та минута с 1-0. Отлично разиграха домакините. Влизане на скорост в вратарското поле. Върната топка успоредно на гол линия. Право двамата, може би има право Бранаков. А това е ситуацията с втория жил картон на Том. Аз не мисля, че това нарушение е за картон. Естествено не искам да натоварвам никой с личното си мнение. Напуснаха на техните места. Видяхте Уил Кери. Чухме и сигнала на Спасов. Изстрел към вратата на Божидар Митрев. Илиев гардира прекрасно. Извежда сега Крум Бибичков. Това може да бъде опасно. Бибичков срещу Мюдър. Удар на Бибичков. Невероятен гол. И подаде към Крум Бибичков. Тук не се вижда много добре. Може би бяха на една линия двамата. Ани, още едно-две повторения. Но за топката, може би, беше ударен в лицето Димитър Илиев в борбата за позиция. Ения главното действащо лице става съдията до края на двубоя. Хубава атака, възможност за изстрел от воле на Гари Родригес. В Родригес изстрел и човек спасява. То по време точно така, директен червен картон за това нарушение. Това е правилно, пък виждаме, че дори не е цели краката на своя съперник. Да, влизането беше грубичко. Бутоните напред му. Хубаво подаване сега, добра възможност за отбора на Левски. Това е 2 на 1. Дефанзивен полузащитник, а тук вече е в ролята на централен бранител. Не се ориентира именно. Трена, междувременно Гари Родригес влиза в наказателното поле на Локо София. Връща топката малко по-назад. Възможност за трети гол. Шпагат. Жоао Силва отново. Пеника. Топката е пратена в наказателното поле. Удари. Много би Бишков.